И така, ще си говорим за насилието от полицаи над журналисти. Позиция, която от Асоциацията на европейските журналисти изразиха и разпратиха до медиите. Какви следва да са последиците? Това си говорим заедно с Иван Радев от АЖ и Николай Ганчев, журналист от Дарик. Диспорт, направихте великолепно предаване, поздравления в вечерта на тези безредици в София. Ти, позволявам се на ти да си говорим като колеги, беше един от журналистите, който попадна в задържана тълпа от хора на Гурко. Нали не греша? Да, но... Пресечката... Да, към улица Иван Вазов. Към улица Иван Вазов. Първо ми се иска да влезем с позицията на Асоциацията на европейските журналисти. Какво искате да заявите, да кажете, да призовете с тази позиция, в която по-скоро всички ние се асоциираме като журналисти? Също. Нашата позиция е, че трябва да има отговорност в МВР за случаите на насилие над граждани и над журналисти. Общо 9 случаи на 9 журналисти, които са пострадали или са били задържани или са били карани да трият свои кадри, установихме в асоциацията. Възможно е да има още. Дори днес допълнихме случаите, така че станаха общо 9. Но видяхме, че полицията... За пореден път, когато има провокации, вместо да подходи с сила единствено към авторите на това, под нейните удари попадат и много случайни граждани, много мирни протестиращи и, за съжаление, журналисти. Тоест, има системен проблем с това и, за съжаление, в част от кадрите се вижда, че журналистите не попадат случайно под ударите, а съвсем умишлено са обект на това насилие от полицията. Има ли информация дали всички тези случаи, които са постъпили при вас в Асоциацията на европейските журналисти, се работи по тях от МВР? Тоест, води се разследване, проучва се, гледат се видеозаписи? За пореден път е назначена вътрешна проверка в СДВР, което е една практика, която е традиционна за тях. Те да проверяват себе си, когато се случи нещо подобно, и обикновено тези вътрешни проверки не водят до никъде. Тоест, ние затова настояваме за независимо разследване на тези случаи, за понасене на отговорност и за ясни инструкции и обучения по какъв начин полицаите следва да се отнасят с представителите на медии по време на такива безредици, защото представителите на медиите там не са за удоволствие, не са по собствена воля. Тоест, за тях е опасно. А те са там, за да вижда обществото какво се случва. Добре, Николай, разкажи ни за това, какво точно се случи с теб. Аз го казах в буквално рамките на едно изречение, че си попаднал в тълпа от хора, която е била задържана, обградена от жандармеристите. Това се случи, хубаво да се уточни, когато нещата ескалираха. Тоест, настъпи един хаос след използването на водните оръдия. И ти с твоите колеги бяхте разпределени на различни точки. Там, където беше ти, как попадна в тълпата, какво се случи, успя ли да си покажеш акредитацията изобщо? Ами, когато имаш... В един момент полицаите нахлуха в бара до спортното министерство. Като преди това бяха излезли от подлеза до министерството. И когато започнаха да изкарват гражданите, които са вътре, започнах да насочих камерата си натам. И в един момент, когато тези хора бяха изкарани, ги избутаха към една близка уличка, включително мен самия, ме избутаха, казаха върви. Аз спрях, опитах да покажа, че имам бач от самия матч, акредитация за самия матч. Исках да извадя прес-карта. Полицай, който ме буташе, не се заинтересува много и каза върви напред, бутаме. Не, разбира се, с груба сила. И вървяхме напред. Имаше и удрени хора, които пострадаха при това бутане. Когато тръгнахме напред, там имаше още една група полицаи, които бяха барикадирали самата улица и ни казаха вървете назад. Когато тръгнахме вече назад, тези, които ни бутаха реално, бяха също направили една барикада и в един доста тесен кръг успяха да ни затворят и казаха лягайте. Видяха и че излъчвам наживо, имах включен микрофон, бях включена камера. Казаха да не снимам, на мен живото предане си ми остана,
Но просто да, гледахме ти маратонките, общо взето и паветата. Ами за 10-15 минути. Да, и твои колеги. Първо, разбира се, искаха да получат информация всичко наред ли е, добре ли си. Имаше леко заглушаване в смисъл на това, че не отговори веднага. Но колко? 10-15 минути, може би телефонът ти беше насочен към земята. Да, 10-15 минути се виждаха само павета и маратонки, реално. В един момент Стефан Стоянов, моя колега от Дари, който коментира матча, той вече беше излязъл от един към 75-80 минута някъде излезе. Дойде... Да, колегите си го насочиха да те спасява, да те... Да, тръгна да ме спасява, така да се каже. При което опита да обясни на полицаите, че негов колега е тръщнат на земята едва ли не, че е задържан неправомерно. Няма какво да съм направил, защото на мен излъчването ми се продължава на живо доста време. При което му казаха, че явно не съм слушал, за да бъда задържан там. В един момент започнаха проверки, може би бяха и осъзнали. Почнаха обаче да ги пускат хората, може би след някаква проверка и за това се заговори. Ами възможно е и точно това, че вече видяха, че разбраха по-скоро, че са наживо, че знаят, че вече наживо са направили това задържане. И тогава почнаха да пускат хората с показване на лична карта. Дали с показване на лична карта може да се разбере преди 5 минути дали си направил нещо или не си, невинен ли си, виновен ли си. Но започнаха да ни пускат. Когато се изправих, видяха акредитацията ми от самия матч и казаха, един полицай каза на друг, този от медиите пускайте го и дори не съм показвал лична карта, прес карта, каквото и да било. С акредитацията те... Само акредитацията, на която пише медия. Да. В момента, в който бяхте там седнали на паветата, имаше ли проявено някакво насилие или по-скоро всички кротко и спокойно стояхте и по никакъв начин не е упражнена сила над някого от хората около теб? Ами спрямо мен със сигурност нямаше. Докато бяхме на земята, мисля, че нямаше някой, който да е ударен. Един мой колега три пъти каза, че е ударен с палка, докато е самото бутане, докато ни изтласкват към самата уличка. Не съм видял лично аз, точно докато бяхме на земята, някой да е ударен, но пък когато пристигнахме, вече имаше някои хора, които стояха там, бяха разкървавени. Така че имаше си някои хора, които бяха пострадали. И финални думи от Иван Радев. И идентификационен номер на полицаите. Това се повдигна като доста сериозен проблем и тема, защото много пъти колеги наши са искали да знаят с кого разговарят. И това изглежда нормално в останалите европейски държави. Полицая да си има идентификационен номер, с което да е ясно всъщност кой превишава действията си като служител на МВР. Защото не трябва всичко да се слага под общ знаменател. Нито всички полицаи упражняват полицейско насилие, нито всички протестиращи са провокатори. Да, абсолютно задължително в България да имат идентификационен номер. Не само в европейските страни, в България също те са задължени от закона да имат... Тоест в закона дори това го пише? Да, те трябва да имат. Ако те отидат да охраняват протест или каквото и да е мероприятие без такъв номер, от самото начало е ясно, че някой допуска, че ще се случат подобни неправомерни действия. Тоест, техният ръководител, техният командир носи отговорност за това, че те са без идентификационен номер там и правят това, защото естествено, че тези, които извършват такива действия, те трябва да понесат отговорност, а не да са под общ знаменател, разбира се. И другото нещо, за което ние настояваме отдавна, е когато има подобни събития, да има лице за контакт от страна на полицията с медиите, когато има случаи на журналисти, които са пострадали или са задържани, много бързо да можем да стигнем до... Да бъде освободен журналиста, който също си изпълнява работните задължения. Да. Благодаря ви много за това, че бяхте тук, за това, че приехте поканата ни и ще се видим отново. Вярвам и съм оптимистично настроена за добро, с добър развой на тези събития, защото очевидно има нещо, което трябва да се промени. Това е финалът на твоя ден, уважаеми зрители. Спокоен да е този понеделник за вас, успешен да е седмицата и утре сутрин точно в 9 отново с свежи сили.